Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. Роди се Спасител, Спасител на света, който ще ни спаси всички нас. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. И ангелите пеят свят, свят, свят е Господ, слава, почит и хвала на Спасителя. Роди се Спасител, Спасител на света. Как ме изцелява Исусе, святата ми кръв усещам аз, как ме очиства усетилях. Проводената ти ръка усещам аз, как ме изцелява Исусе, святата ти кръв усещам аз, как ме очиства усетилях. Исусе, нищо вредна заслужена, милост магиете
нищо не заслужена. Милост магия си камес, будна коханято, нема ме народи бянто. Ери милост дела, ери любов дела, дарове пази ясна. Ери милост дела, дарове задника ясна. Ери любов дела, дарове пази ясна. Нищо не заслужена. Милост магия си камес, будна коханято, нема ме народи бянто. Нищо не заслужена. Милост магия си камес, будна коханято, нема ме народи бянто. Ери милост дела, дарове задника ясна. Ери любов дела, дарове пази ясна. Ери милост дела, дарове задника ясна. Ери любов дела, дарове пази ясна. Ери милост дела, дарове задника ясна. Ери любов дела, дарове пази ясна. Добре сте дошли, който ние заедно да отпразнуваме и да възпоменем рождението на Исус Христос. Ако може да се справиме. В Лука, от 2 глава, от 13 стих, казва така: И внезапно, заедно с ангела, се появиха многобройно небесно воинство, което хвалеше Бога, като казваше: слава на Бога във висините и на земята, мир между хората, в който е Неговото благоволение. Амин. Амин. И ние знаем, чуйте последния стих казва, 14 стих: слава на Бога във висините и на земята. И чуйте, мир между хората, в който е Неговото благоволение. Когато дойде Исус, когато
започна да извърши мисията на своят Отец, Библията казва, в който е Неговото благоволение. И тази вечер Господното благоволение е върху нас. Тази вечер ние сме благословени. Тази вечер ние, как да го кажа, честваме, празнуваме, възпоменаваме раждането на Исус. Не, че сега се роди в този ден, в този момент, но ние знаем, преди много хиляди години Исус дойде тук на тази земя, взе плът, взе човешко тяло, както нашето, и отиди да извърши мисията на своят Отец. И ние тази вечер възпоменаваме, ние тази вечер празнуваме, а ние, които вярваме в един истинен Бог, Бог, който дойде, Бог, който дойде, остави царството си и дойде да умре за теб и за мен. Това не е ли хубаво? Това не е ли прекрасно? Ние като Неговите синове, като Неговите дъщери, като Негови изкупени, който Той ни изкупи от робството на греха, ние да го хвалим, ние да го величаем. Макар че в Библията не се споменава конкретно и ясно, че Исус се роди, еди си кога, но ние виждаме, че Исус се роди. Исус се роди като бебе. Исус порасна, стана голям мъж. Че има един, който има живот, за да даде живот. Има един, който дава без възмездие, без мярка. И той е този Исус Христос от Назарет. Амин. Който дойде на земята за теб и за мен. Исус дойде за теб и за мен на земята, умря за теб за мен на земята и възкръсна за теб и за мен. И Той ни даде живот в изобилие. И ние този живот трябва да го живеем за Него. Нека да се молим. Господи на силите и на славата, Боже, тази вечер ние Ти благодарим. Благодарим Ти за Твоята милост, благодарим Ти за Твоята любов, благодарим Ти за всичко, каквото правиш и вършиш в нашия живот. Отче, в името на Исус знам, че Ти си Бог сърцевидец, който знаеш нашите сърца, нашите мисли, Господи Боже мой. И аз знам, Боже мой, че ние тази вечер, ние, Господи, празнуваме, възпоменаваме, Господи Боже мой, Твоето рождество, Господи Боже мой. Макар че, както казват мнозина, докажи ми къде пише в Библията конкретно Исус да се роди на тази дата. Не го пише, но ние знаем, че Исус се роди. Ние знаем, че има един, който дойде преди 2000 години. Дойде тук на тази земя за теб и за мен, защото нямаше нито един праведен, който да направи това, което направи Исус Христос. Но имаше един. И Той се казва Исус Христос от Назарет. Комуто да бъде вечна слава и величие от сега и до вечни векове. Ние виждаме, че мнозина празнуват много празници. Честват празниците на своите си богове, но това е безсмисъл с една единствена цел, с една единствена мисъл. Да прославим и да възпоменем и да осъзнаем хората, че има един. И Той е единствен, който веднъж завинаги умря и възкръсна за целия свят. И който приеме Господ Исус за свой личен Спасител, Той ще влезе, ще обитава в Неговото сърце, ще го промени. И затова ние тази вечер сме тук да го хвалим, да пеем, да се веселим и да се радваме в Неговото присъствие. Защото ние знаем, че Той е този, който знае нашите мисли, Той е този, който знае нашите сърца в дълбочини, в широчини. Вечна слава да бъде на Тебе, Господи, от сега и до вечни векове, Боже мой. Предаваме всичко в Твоите ръце, нека да ни благословиш всичките, да благословиш това ядене, Господи Боже мой, да го осветиш, Господи, да го изчистиш, Господи Боже мой. И аз знам и вярвам, че Ти си този Бог, който ще ни водиш и ще ни ръководиш. Дай ни пълното право ние да пеем, да Те хвалим, да Те величаем, да се радваме, Господи Боже мой, да пеем химни, Господи Боже мой, и да разказваме за Тебе, Господи. В името на Отца, Сина и Святия Ти Дух Ти благодаря, Отче. Халелуя! Чудесно и се, Исусе! Велико и се Адела! Най-никъде сърцето Те дела, Исусе! Той си намари защита, Исусе! Той си намари опора, Дела!
Halleluja. Halleluja, велик си Исусе, няма равен на Тебе, Господи, няма подобен на Тебе, Исусе. И тази вечер ние сме събрани да хвалим Твоето свято достойно име. Халелуя! Нека да пеем всички заедно тази вечер, да хвалим Господ Исус Христос, който Той пролетя от тази заради Тебе. Той те скупи чрез своята свята скупена кръв. Халелуя!
Днес ние го посрещваме, защото утре е важният ден, Рождество Христово. И обърнете внимание как се е родил Господа, нашият Господ. А в тези дни излезе заповед от Цезаря Август да се извърши преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Кирий управителеше Сирия. И всички отиваха да се записват, всеки в своят град. И така отиде и Йосиф от Галилея, от град Назарет, в Юдея, Давидовият град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода на Давид, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше бременна. И когато бяха там, дойде и време да роди. И роди първородният си син, пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. Драги братя и сестри, както чуваме тук, ако нашият президент дойде тук, няма да му се намира място, където да го настанят, но обърнете внимание за нашият Господ, за неговата майка, за неговият баща, които са земни, нямаше място, казват, в гостилницата. И затова отишъл в обора, там го е родил и го положи в ясли, където животните се храниха. Драги братя и сестри, това място беше нещо като пещера, където държаха животните, а обора е място, където храниха животните. Но имайте на предвид, драги братя и сестри, че Мария, преди да беше сгодена, преди да беше женена за Йосиф, ангел Господен се яви пред нея и каза: ти си благодатна, Марио, защото ти ще родиш Месия, Спасителя, когото ще наричеш Исус. Вие много добре знаете, драги брати и сестри, че Йосиф мислеше да я напусне в тайно, когато разбра, че тя е непразна. Понеже той помисли, че от друг мъж е забременяла. Но това беше от Святият Божи Дух. Но когато ангелът му се яви в нощно време и му каза на сън:
не бой се, Йосифе, да напущаш жена си Мария, защото зачнатото в нея е от Святия Дух. И това дете, което ще се роди, ще го наименуваш Исус, което значи Спасителя. Драги братя и сестри, и Йосиф точно това направи. Не я напусна. Остана с нея и отидоха да се записват, защото така е било писано, драги братя и сестри. Обърнете внимание във 2 глава от 7 стих. Христос е роден в обор, място, където се държат животни. Оборът вероятно е представлявал пещера, а яслите корито за хранене на животните. Раждането на Спасителя, най-значимото историческо събитие, се случва изключително скромна обстановка. Исус е цар на царете, но нито е роден, нито е живее като цар. През живота си Божият народ на царе и свещеници в този живот ще трябва да живее като него скромно и просто. Драги братя и сестри, нашият Господ Бог не се е родил, казва, като царско дете, не се е родил като богатършко семейство, но той се е родил в обор, в пещера, където гледаха животни, защото той не се възгордяваше, както много други хора се възгордяват. Но нашият Господ Бог се смирява до толкова, че народът да види, че Той е смиреният Господ. Той е всичко Негово. Цялото творение е на нашият Господ. Всичко, каквото виждаме, е творение на нашият Господ. Той е сътворил живота на земята. Той е всичко направил. Но въпреки това, Той не се възвишаваше между хората, но Той винаги се снишаваше, винаги показваше своето смирение. Защото, драги брати и сестри, Библията казва, ние, които се смиряват, те ще се възвишат. Но които се възвишават, те ще се смирят, когато му дойде времето. Защото не е много важно какви сме тук на земята. Много е важно дали ние ще бъдем при нашият Господ. Дали ние ще бъдем в царството на нашият Отец. Защото, драги брати и сестри, всички тук ние се раждаме. Всички тук ние, както си идваме, така и ще си отидем. Ако ти имаш богатство, ако ти имаш много големи къщи, апартаменти, коли, всичко се остава тук на земята. Голи сме дошли и голи ще си да си отиваме. Защото всеки един от нас, който се е родил като дете, все някой го е къпела. Но ще му дойде времето, когато ще се възнесе, когато ще премине от този свят, пак ще има някой, който да го къпи. Затова ние трябва да се смиряваме под мощната ръка на нашия Господ. Обърнете внимание, драги брати и сестри, когато Господ Бог възкръсна, Тома не вярваше. Той не го признаваше. Но пред затворена врата, казва, той влезе и им каза, мир вам! Защото той знаеше заради Тома. И когато влезе вътре, повика Тома. Томе, погледни ръцете ми. Томе, погледни ръблата ми, докосни ги, да видиш дали съм същия. Да, Господи, Ти си нашият Бог. И обърнете внимание, Господ не му е казал, защо ми наричаш Господ? Защо ми казват, че съм Твой Бог? Но той мълчеше и се смиряваше. И Тома
разбра, че Той е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Защото знаете, драги братя, мюсюлманите не признават нашият Господ. Те го имат за някакъв пророк, за някой си, как да ви го кажа, такъв човек, който е дошъл като другите пророци. Но този човек не е бил пророк. Този човек е истинският Господ Исус Христос. Първият, който е възкръснал от мъртвите. Никой друг не може да възкръсне, освен ако Господ Бог иска да направи това. Знаете, драги братя и сестри, утре се чества Рождество Христово. Днес ние го пострещваме. Ние се радваме всичките християни, защо сме деца на живият Господ. Ние знаем, че Той е нашият Господ. Ние знаем, че Той е нашият Спасител. Няма друг подобен Бог като на Него. Няма кой да е творил този свят, освен Господа. Защото още от началото на битието го пише, че Той е творителят на целият свят. И всичко видимо и невидимо, и всеки един човек. Вие знаете, драги брати и сестри, когато ние вървим по пътя на Господа, когато ние вършим Неговата воля и каквото да искаме в Негово име, Той ни го дава. Защото чува нашите молитви, защото Той чува за нас, как ние искаме, как ние го хвалиме, как ние пеем за Него. И днеска отново пеем и се радваме за Неговото рождение. Честито Рождество Христово! Благодат и мир да дойде върху всеки един. Пролален пиялен, днеска е времето да се радваме. Кой колкото може да пее, кой каквото може да каже, кой както иска така и да се радва, защото радостта ни е голяма, защото Спасител, казва, ни се роди. Спасител, който ще спасява целия свят. Уния, които вярват в Господа и вършат Неговата воля. Пролален, благодаря за вашето внимание. Знаете, че днес не сме тук да проповядваме, ние сме тук да се радваме в името на нашия Господ и за Неговото рождение. Да, много хора казват, къде пише, кога е роден, защо вие празнувате точно тази дата? Ами на нас е дадено да празнуваме Рождество Христово, защото целият свят празнува Рождество Христово. Целият свят празнува Коледа. Но на нас не интересува Коледа, на нас ни трябва рождението на нашият Господ. Защото Той ни дава правата, Той ни забогатява, Той ни дава и радостта в живота. Пролален, знаете, че ние сме една скромна църквичка, ние не търсим хора под дърво и камък, защото всеки един знае за Господа, всеки е чул за Господа и който желае, който обича, който иска да заповядва при Господа. Църкви достатъчно много има в квартала. Кой където желае, кой където иска, добре е дошъл, защото Господ за всеки един е пролял своята кръв. Господ за всеки един е дошъл и Господ иска всеки един да спасява. Той не е дошъл да погуби, Той е дошъл да спасява своят народ. Благодаря ви, брати и сестри. Халелуя! Stajara mere devle, stajara mere dade, stajara mere devle, stajara mere dade, stajara mere devle, stajara mere dade, stajara mere devle, stajara mere dade se garbale. Hallelujah!
Halleluja. Sevgide dime bazı, sevgide dize güneşi. Ama dime me osabia. Aba baştan elumda. Aba baştan amiosa. Всяка слава само на Тебе, Господи! Sevgide dime bazı, sevgide dize güneşi. Чудесни стихотворения! Sevgide dime bazı, sevgide dize güneşi. Ama dime me osabia. Aba baştan elumda.
żadła, Исусе, моята душа. Отдайме ти ръка, Исусе Господи. Обещай ми нов живот, дори небеса. Всеки ден издигам знак, моя Бог. Задържа дума, Исусе, моята душа. Отдайме ти ръка, Исусе Господи. Обещай ми нов живот, горе в небеса. Алелуя! Велики Господ! Алелуя! Любовта ме презира, ме завида, Боже мой. Тя ми трябва, Исусе, да обичам като те. Любовта ти, Боже мой, жалостлива е. Любовта ти, Исусе, търпелива е. Любовта ме презира, ме завижда, Боже мой. Тя ми трябва, Исусе, да обичам като те. Любовта ти, Боже мой, жалостлива е. Любовта ти, Исусе, търпелива е. Чудесни стихваления. Халелуя. Благодарим на Исус Христос нас вече. Халелуя!
Makana
Блаженен човек, който се въздържава в закона на Господа. Ще бъде като дърво посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лице помяква. Ще благословява Исус и слава. Благословява Исус, ще благословява Исус Христос, ще благословява. Аз ходя с вяра, живея с вяра и стъпа с вяра да ме го помага. Аз ходя с вяра, живея с вяра и стъпа с вяра да ме го помага. Блаженен човекът, който се наслаждава в закона на Господа. Нели той ще бъде като дърво посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лище помяква. Блаженен човекът, който се наслаждава в закона на Господа. Нели той ще бъде като дърво посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лище помяква. Ще благословява Исус Христос, ще благословява, ще благословява Исус Христос, ще благословява. Аз ходя с вяра, живея с вяра и стъпвам с вяра на Него уповавам аз.
Le mandaro taribe, le mandaro asmaribe, e jamma Молим Исус, нека ръкати Боже мой, през тези нови години, Боже мой, да ни опазиш, Татко, да ни закриеш, Боже мой, благословения върху всеки един и целения в името на Исус.